Добър ден. Добър ден. Вие от Столична община ли сте? Не. Вие сте фирма към Столична община, която е ангажирана да запълва дупките. Да. С какви материали запълвате? Не знам точно какъв е вида на асфалт. В момента не мога да отговоря на тези въпроси. Не знам какъв е вида на асфалт. Не, за кой път ги запълвате? За кой път ги запълваме? Ами за първи път тази година. Давате ли гаранция? Колко време ще издържи? Виж сега, като цяло аз работя във фирмата в началото на тази седмица, така че не мога да отговоря на всички. Коя е фирмата? Инфракорект строй. Добър ден. Каква е асфалтовата смес, която запълвате дупки? Моля? Не виждате ли? С асфалт. Както виждате, фирмата изпълнител няма представа с какви смески запълва дупките, а също така не знае каква е гаранцията на материалите. Тоест, не става ясно дали след първите дъждове дупките няма отново да се отворят. Направихме опит да се свържем с фирмата изпълнител Инфракорект строй и говорихме с нейният управител господин Румен Цинцов. От него разбрахме, че фирмата, на която е управител, не е наясно точно в този район с какви смески запълват дупките, но поясни, че дава гаранция 1 година, както било по закон. Инфракорект строй е пернишка фирма, член на Камарата на строителите в България. Свързахме се с госпожа Таня Каменова, която е представител на Камарата за област Перник, която ни каза, че не знае фирмите изпълнителки какви договори подписват с общините. Насочени към общината подписала договор с Инфракорект строй, тъй като и тя не знае какви са смеските и каква е гаранцията.